Здравейте хора, аз съм PlayGamesBG и сега ще играем от втория епизод на Edition Целявна. Няма да сменя едно нещо и започваме. Така, сега ще идем. И имате за спиране, просто трябваше да извърша нещо. Това е втори епизод. Да ви е харесал първия и да ви кажа, много ви снимя. Всъщност иска, пуснах да снимам и на края на клипа осъзнах, че не съм пуснал да снимам. Сега единствено, което съм направил е от тази къща събрах торчове, както и отвътре ще правя някакъв път. Единственото сте изпуснали е това. Нищо така, че е спокойно. Сте изпуснали голямо нещо. Така, както виждаме, се стъмнява и ще се появят зомбите. Аз много пъти го правя това трик. Затваряме и така. И 2 пъти с дървото. Просто е така, защото понякога чупат зомбитата вратата и става гадно. Умираш и така. Крафтинг тейбъла ще си го оставя тук. Ще направя двоен чест, в който ще сложа нещата, които не са ми нужни. Като шугаркейните, перата, защото не са ми нужни просто. И стаковете дърва. Така ще си подреда. Така. Пръчките също ще оставя. Да, също друго, което изпуснахте, е, че събрах още храна и тикви. Тази храна след малко ще изпеча. В мен ще има само много малко храна и тази. И ще дам и пръчките. Както казах, ще направя мина. Тази мина ще се намира, мисля, тук. Ще я започна. Ще премахна това първо. Да. Ще мина. Тук да запълня долу. Всъщност този епизод в него единствено мината ще се прави. Това ще е основно нещо в този епизод. Така, извинете за постоянното спиране, просто се намирам на място, което има доста ниско спиране, честно. За не се трудно. Ето, камък тъкно ще събера. Да си направя печка и да си изпеча храната. Да, както казах, този клип ще е основно за минута. В него ще се състои минута. Мисля, че ще го направя 7 минути. Не може пък и 5. Не знам, ще. Така. Ще се направя. Това трябва да взема един точно тук. Защото. Знаете ли защо? Да ви кажа ясно. Да, защото трябва да сложа храната. Ще сложа ето и тук. И така. Влизам. Какво става? Само бъга този телефон. Само бъга. Така. Ще сложа торча ето
Не, грешка. Ето тук. И отивам да си направя една камена кирка. Да ми е по-лесно. Защото иначе е много трудно с дървена. Така ще копая, мисля, до колера, ако случайно намеря. И щупих си торча. Виждате ли колко съм прост? Това се казва прост Дани. Прост геймер има предвид. Знам, че чуете много звуци, но тук има монти, затова се чува. Ей сега, само за малко спирам, докато мине този шум. И се върнахме, шумът спаря. Ох, доста дълго чаках. Така, още купчета и спирам. Ето така. Минато е готово. Готово. Не е готово. Така, сега правя една печка. И тая печка я слагам върху чест. Върху крафтите. Печка върху жолки да се изпечат с пържолите. Ще ги изпеча с ненужната пръчка. Извинете, пак спирам клипа, защото пак се чува шумът. И върнахме се. Слагам още две да се печат. Така. Вече ето имаме две пържоли. Това е добре. Така, сега ще си ги хапна, защото съм гладен, както виждате. Ето, тук са. Слагам това, ненужния камък също и ненужния друг вид камък, не знам какъв. И пясъка, който събрах оттам, ще си нареда кирките така. Това ще го оставя тук и тиквите тук. Ще взема в мен да имам храна. Ще взема дърво също, за да изпеча храната. Ето едно пиле вече са готово. Сега ще сложа и тази другата храна. И това не е всичката храна. Тук ще сложа още такова. Видите ли какво е? Ето, това е много вкусно между другото. Още две ми останаха. Само да се изпечат тези и спирам клипа, да знаете само. Ето, още едно. И спече се. Така, взимам дървото. Слагам това тук. Кожата също. А тази храна остава при мен. Добре, хора, клипа, който направих, че е само 10 минутки, даже вече си има 11.
И хора, това беше клипа. Знам, че толкова спирах, просто може да не ви харесва, зависи от времето. И чао!